Здравейте, приятели! Казвам се Красимира Трифонова и в днешното видео ще ви разкрия кои са онези съобщения, които трябва да спрете да изпращате. Първото нещо, което препоръчвам да спрете да правите е да издавате въпрос. Вместо това направете предположения. Да кажем, вместо какво правиш в момента, предположете. Убеден съм, че в момента тренираш или убеден съм, че в момента гледаш Netflix и така нататък. Каква е разликата? Разликата е, че когато задавате въпрос на жена, тя придобива усещането, че вие очаквате нещо от нея. Докато когато правите предположения, това дава стойност. Второто нещо, което трябва да спрете да правите е, когато и задавате въпрос, да поставяте въпросителна накрая. Вместо тази въпросителна, просто напишете 3 точки. Това всъщност създава усещане за мистерия и е много по-приятно за нея. Третото нещо е да я попитате какво правиш точно сега, в този момент. Това всъщност създава усещане за мистерия. Също така тя започва да става много развълнувана, защото усеща, че имате нещо предвид. По този начин наистина ще я накарате да се почувства развълнувана. Това е много приятно за вашите отношения. Надявам се да намирате това видео за полезно. Ако това е така, споделете го и на вашата Facebook страница, за да достигне то до повече мъже. За други подобни видеа абонирайте се за мой YouTube канал Красимира Трифонова и ме последвайте на официалната ми Facebook страница Красимира Трифонова Коуч. Там на Messenger може да си запазите и час за индивидуална онлайн консултация. А за тези от вас, които все още не са намерили подходящата партньорка, горещо препоръчвам моят онлайн курс "Как да намерим подходящата за нас партньорка", който може да откриете на официалният ми сайт krasимiratrifonova.com.